Истинската свобода, особено финансовата, се гради на добро планиране и надеждна система. Тя осигурява за всички нас бъдеще и спокойствие, позволявайки ни да взимаме решения по избор, а не по необходимост. Ако доходът ти утре спре, имаш ли план Б? Представете си какво може да стане, ако утре се събудите и основният ви доход спре. Причините могат да бъдат безброй, поради болест, поради съкращение, поради фалит на фирмата или криза в сектора, в който работите. Задайте си въпросът: колко дълго може да си позволите да останете спокойни? Колко време може да продължите да покривате вашите ежедневни разходи за вас, за вашето семейство? В днешно време финансовата сигурност не е лукс, а е важна основа за нашето благополучие, покриване на неочаквани разходи и, разбира се, нашият вътрешен мир. Тя е ключ към независимостта и готовността ни за всякакви предизвикателства. Въпросът е прост. Имате ли резервен план? Имате ли вашият план Б? И какво ще правите, ако утре вашият основен доход спре? Не ви задавам този въпрос, за да ви стресирам, да ви карам да се чувствате неудобно, а просто да се замислите. Аз се казвам Донка Димитрова, омъжена съм, майка съм на 2 дъщери, по професия съм икономист и съм основател на Global Vision Team. Мисията на мен и на моят екип е да помагаме на хората, те да разгърнат своя потенциал и да постигат целите си, да имат по-спокоен и по-щастлив живот. Също така съм рубинен лидер в компания IMNET. И днес ще си поговорим за една изключително актуална тема, а именно как можем да изградим още един доход, как можем да създадем свой собствен канал за пасивни доходи. И мисля, че в днешно време това е изключително важно, защото един доход не означава сигурност. И когато това го осъзнах, всъщност това промени моя живот, защото никой не е застрахован от криза, никой не е застрахован утре да остане без работа, никой не е застрахован, че утре, когато се събуди, фирмата, в която работи, може да фалира. И всъщност искам да ви дам един мой личен пример от моето семейство. Моят съпруг е електроинженер, който работи на кораб. Но така се случи през изминалата година, той получи здравословен проблем и тъй като е наемен работник, се наложи той да си остане в къщи доста дълго време да се възстановява. И всъщност какво се случи в нашето семейство, когато той не е активно на работа, разбира се, неговият доход спира, но ние успяхме да запазиме спокойствие, защото още от преди години сме планирали така нашият бюджет и нашето време, че ние създадохме още няколко канала за пасивен доход и успяхме да посрещнем тази криза и това предизвикателство без стрес и без напрежение. Та днес ще си поговорим точно за това. Как всеки един от нас може да изгради система за пасивен доход, може да изгради своя план Б, който да го подготви за неочаквани ситуации и кризите да не са предизвикателство за нас. Странното днес е, че въпреки новите технологии, които ни заобикалят, всички ние днес работим много повече, отколкото нашите родители назад във времето и сме все по-свързани с нашите дигитални устройства, но това ни прави все по-изморени, все по-изтощени и непрекъснатата заетост всъщност отнема от нашето спокойствие, отнема от времето ни за личен живот, за нашите хобита, увеличава стреса около нас. И макар и да работим усърдно, много от нас живеят в несигурност за своето бъдеще, защото икономическата криза никой не е застрахован от процесите, които се случват. Има висока инфлация и всеки има своя вътрешен страх, че утре може да остане без работа.
Всички все още помним пандемията, която не ни подмина. Много бизнеси фалираха, много хора останаха без работа, много хора трябваше да се адаптират към новата реалност и да започнат да работят от вкъщи. Днес ще си поговорим точно за това. Ще ви помогна да видите една нова възможност, която може да бъде вашият резервен план. И сега искам да ви дам един съвсем прост пример, който всеки около нас има. Едно 4-членно семейство с двама работещи родители, с 2 деца, средномесечно по около 1000 евро заплата на работещите родители. И разбира се, всеки месец сметките са платени, нуждите са покрити, но парите в банката са малко, за спестявания почти нищо не остава. И този цикъл носи едно постоянно финансово напрежение и много хора живеят точно по този начин. И въпреки усилената работа, въпреки многобройните часове на труд, семействата не успяват да спестяват или да инвестират пари за своето бъдеще. Тези семейства не са бедни. Те имат покрив над главата си, успяват да покриват основните си нужди, но всъщност те са попаднали на капана на достатъчното. Доходи, които стигат само за текущите разходи, но не и за тяхното развитие. Доходи, които покриват основните им нужди, но не могат да заделят нищо настрани. И това всъщност създава едно фалшиво чувство за сигурност, пречейки на финансовата свобода. Най-лошата бедност е тази, която изглежда като стабилност. Тя е опасна, защото убива амбициите ни и пречи за взимането на решения за промяна. И тук съм си направила труда да извадя едни статистически данни, актуални към този момент. В България средната работна заплата за страната, брутна, е около 1300 евро. Нетната стойност е около 1000 евро на човек и чисто статистически разходите за живот за един човек на месец са около 900 евро. Сами виждате от графиката пред вас, че остатък за спестявания остава около 100 евро. Над 30% от населението всъщност живее на ръба на бедността. Високата инфлация обезмисля нашите спестявания и всъщност намалява покупателната ни способност. Това не е проблем на индивидуалната неспособност, а е системна слабост на нашата икономика и на нашата социална политика. Изкуственият интелект и автоматизацията променят основно света на работата. Те променят начина, по който работим, като машините започват да поемат все повече от нашите човешки задачи. Тази промяна неизменно се случва и ние сме свидетели. От нас се иска ние да се приспособим и да започнем да мислиме по нов начин. В този бързо развиващ се свят важно е да имаш план Б. И един доход е риск. Не можеш да разчиташ само на една заплата. Изкуственият интелект вече замества много професии. До няколко години много познати за нас професии ще изчезнат и нашите деца, които сега са подрастващи и учащи, когато станат готови да излязат на пазара на труда, ще има вече нови професии, които за нас към този момент са непознати. Старият модел, в който сме възпитани всички ние, вече не работи. Ако се замислите, нас са ни възпитавали така: да ходим на училище, да изкарваме добри оценки, след това да влезем в университета и да си намериме след това сигурна работа, която да ни доведе до пенсия. Но този модел вече не е актуален. Той е бил актуален за нашите родители, които са живяли в един съвсем различен свят.
Днес, както виждате, технологиите и изкуственият интелект променят тотално пазара на труда. Необходимо е постоянно да учим, постоянно да се преквалифицираме и да се адаптираме към новата реалност, за да бъдем адекватни. И сигурността на работното място не е гарантирана. Затова всъщност трябва да планираме нашата финансова стабилност по един съвсем нов начин и това налага ние да мислим мащабно, да имаме наш пасивен доход, да имаме наш резервен план Б, който да ни дава сигурност и спокойствие. Старите пътища вече не ни водят напред. Време е да поемем в една нова посока, да променим, да приемаме тази нова промяна в нашето съвремие, като път към един по-смислен живот на растеж и развитие. И тук съм, за да ви заявя, че има и друг път. Този на свободата, на свободният избор, на възможностите извън познатите рамки, работа от 8 до 5, от 9 до 6. Той ни води към собствен смисъл и към успех. Замисляли ли сте се защо едни хора живеят свободно, а други са заклещени в капана на своето ежедневие? Отговорът е много прост. Отговорът е в умението на парите да работят за нас. Това създава възможности и истинска свобода отвъд простото печелене на пари. Може би повечето от вас сте чували или сте чели нещо от Робърт Кьосаки. Според него хората се делим на 4 основни групи, според начините, по които изкарваме нашите доходи. Тук на вашите екрани може да видите как той определя всъщност това. Разделя хората на 4 основни квадранта, като служителите и наемните работници може да видите във вашия горен ляв квадрант. Това са всъщност хората, които разменят времето си за пари. Най-общо казано, аз също съм била в тази графа, дълго време съм била наемен работник и съм разменяла моето време за пари. Била съм по 10, по 12 часа на работа. Въпреки моите усилия, въпреки многото часове работа, моят доход е имал таван. Заплатата ми е била с ограничение и въпреки моите усилия и заслуги, тавана на доходите ми е бил един и същ. Също така мога да ви дам като пример за служители, които са наемни работници. Това са учителите в училище, медицински сестри, счетоводители в фирми, инженери в някое предприятие, банкови служители, продавач-консултанти и така нататък. В долния квадрант може да видите самонаетото лице. Това са хората, които са самонаети и имат малък бизнес. Тук също съм попадала в този квадрант. Имала съм няколко мои бизнеса, за съжаление неуспешни, но пък натрупах много полезен опит и знания. Тук попадат, разбира се, всички самонаети лица, стоматолози с собствени кабинети, адвокати с адвокатски кантори, счетоводители, които имат собствени фирми за водене на счетоводство, козметици, фризьори, консултанти, таксиметрови шофьори и така нататък. Това са хората, които попадат в левия квадрант, според Робърт Кьосаки. Това са хората, които разменят тяхното време за пари. В десният квадрант са собствениците на бизнес, хората, които са притежатели на системи, които им носят пасивен доход. Това може да бъдат собственици на ресторанти, които имат служители, собственици на хотелски вериги, които имат отново голям персонал, собственици на онлайн магазини, собственици на мрежов бизнес. В този квадрант попадам и аз като предприемач и собственик на мрежов бизнес. Също така собственици на различни други малко по-големи предприятия.
И в следващият квадрант може да видите хората, които се определят като инвеститори. Те правят така, че парите да работят за тях. Те инвестират в акции, в облигации, имат собственост, отдават под наем и печелят пасивен доход. Инвеститори са в стартъп компании, притежават дялове от различни бизнеси и, както вече казах, правят така, че парите да работят за тях. Така че в десният квадрант, според Робърт Кюсаки, са хората, които са финансово независими и тези хора всъщност създават системи, правят така, че парите да работят за тях, изграждат потоци за пасивен доход и по този начин могат да разполагат със своето време и да имат достатъчно пари да живеят по начина, по който искат. И в следващите няколко слайда ще разгледаме малко по-подробно всеки един от квадрантите, като започнем, разбира се, с наемният работник или служителят. Вече ви изброих, за да добиете представа, ако за първи път се сблъсквате с тази материя. Наемният служител разменя времето си за пари и като служител ти даваш своите умения и време за заплата, изпълнявайки определени задачи, поставени от твоите менеджери, шефове и така нататък. Получаваш регулярна заплата, която най-често е от месец за месец. Много от нас са били наемни работници и знаете за какво става на въпрос. Дори да работиш повече, дори да даваш 100% от себе си, имаш фиксирана заплата. И ключовото тук е, че ако спреш да работиш поради някаква причина, доходът ти спира. Моделът на служителя предлага стабилност, но ограничава всъщност финансовата свобода. Твоите доходи всъщност зависят само единствено от активното ти участие в работния процес. Няма натрупване на капитал, който да ти носи доходи без твое участие. И да, истината е, че заплатата те храни, но всъщност не те освобождава. Нека да разгледаме сега и долният ляв квадрант, там където попадат самонаетите лица и собствениците на малък бизнес. Предимствата тук са, че ти сам си шеф, взимаш решения и носиш отговорности също така. Доходът ти зависи от твоите усилия и нямаш таван на заплатата. Можеш да си регулираш така работното време, както на тебе ти е изгодно и успехът може да донесе значително по-високи печалби, но реалността често всъщност е съвсем различна, защото самонаетото лице понякога работи много повече часове, дори от наемните служители, които има. Понякога по 8-12 часа с размити графици между работните дни и бизнесът е свързан пряко с теб. Ако спреш да работиш, ако отидеш на почивка, доходът ти спира и всъщност сметките продължават да се трупат, разходите за наем, за ток, за осигуровки, така нататък, те продължават, но твоят доход, когато не работиш, просто няма как да генерираш. И вместо свобода, всъщност ти ставаш роб на твоя бизнес с безкрайни задачи и постоянна отговорност, което всъщност може да бъде изключително стресиращо. Самонаетите лица, собствениците на малък бизнес, всъщност те търсят свобода и контрол. Нямат шеф, сами определят графика си, но често попадат в един капан, в който съм попадала и аз. И вместо истински бизнес, който да работи без него, без самонаетото лице, той създава работно място, където услугата или продуктът е твърде свързан с неговото лично време и опит.
Липсата му дори за кратко спира процеса и респективно спира и неговите приходи, което води всъщност до една постоянна заетост и липса на почивка. Както вече ви споделих, аз съм имала няколко свои бизнеса. И да, стана така, че влагах супер много време, не можех да си позволя да почивам, защото ми трябваха пари, за да си платя разходите. И всъщност аз станах роб на моята мечта да имам собствен бизнес и да работя за себе си. И самонаетото лице всъщност има свобода, но тя е само на думи. Всъщност понякога работи много повече дори от неговите служители и разбира се, стреса и отговорността наистина са изключително високи. В сравнение с наемният служител, който е наемник, отговорността е на фирмата, на работодателя, докато при самонаетото лице отговорността е на притежателя на малък бизнес всъщност. И тук вече дойде момента да обърнем внимание на дясната половина от квадрантите. Бизнес собственикът. Той изгражда системи, които да работят за него и да му носят пасивен доход. Правиш работеща система, която може да расте и да се развива. Бизнес собственикът създава процеси, създава системи, които реализират продажби и обороти и до известна степен функционират сами. Системата работи чрез добър и мотивиран екип, който е обучен и всъщност ти си свободен да мислиш за бъдещето и за своя бизнес. Целта е истинска финансова независимост и свобода. Когато създадеш една такава добре работеща система, имаш самостоятелен, добре обучен екип, ти можеш да печелиш много добри пари, дори когато не участваш активно в този процес. Аз лично познавам изключително успешни хора, които са реализирали мечтите си, хора, които помагат на много други хора да реализират техните мечти, хора, които са се освободили от левият квадрант и са мултимилионери благодарение на мрежовият бизнес. Аз лично познавам такива успешни хора. И нека да разгледаме последният квадрант, там където попадат инвеститорите, хората, които правят така, че парите да работят за тях. Те инвестират в акции, в облигации, в криптовалута, инвестират в недвижими имоти, откъдето реализират пасивен доход, получават доходност от множество бизнеси и дори могат да си позволят рискови инвестиции с цел по-голяма печалба и реално да си позволят и големи загуби, защото могат да го понесат. И нека в следващият слайд да разгледаме каква е реалността в България. В първият поток, където са наемните служители, попадат 85% от хората в България. В следващият поток на самонаетите лица и собствениците на малък бизнес попадат едва 10%. Това са в левият квадрант. А в десният квадрант бизнес притежателите, собствениците на системи, които реализират пасивен доход, са едва 4%, а инвеститорите са едва 1%. И тези от вас, които не бяха запознати с 4 потока на парите, мисля, че вече ви се изясни каква е картинката и всъщност искам да си зададете въпроса: в кой поток сте вие? Дали сте самонаети, дали сте собственици на бизнес, дали сте бизнес притежатели и хора, които имат пасивен доход, или сте инвеститори? И разбира се, най-важният въпрос е в кой поток искате да бъдете.
Може да си отговорите на тези много важни въпроси, за да определите къде точно се намирате и къде точно искате да бъдете. Спират ли ви доходите, ако спрете да работите? Ако отидете на почивка, продължавате ли да получавате пари от вашият бизнес? Ако отговорът е не, значи вие сте в левият квадрант. Зависи ли доходът ви изцяло от вашето присъствие? Ако отговорът е да, най-вероятно вие попадате в левият квадрант. Имате ли системи, които да генерират доходност без ваше пряко участие? Ако имате такива системи, вие попадате в десният квадрант. Правите ли така, че парите да генерират още повече пари? Ако имате тази привилегия, вие попадате в десният квадрант. И така, отговорете си на въпроса къде сте вие в момента и всъщност къде искате да бъдете. И тук имам една новина за вас. Мрежовата индустрия е връзката между потоците. Мрежовата индустрия е мостът, който предлага лесен път за преход от служител, наемен работник, собственик на малък бизнес към преход в десният квадрант, там където са притежателите на бизнес, притежателите на системи и инвеститорите. Защо всъщност мрежовата индустрия е най-добрият мост? За традиционен бизнес всички знаем, че ни трябват много пари като първоначална инвестиция. Трябват ни пари за наем, за оборудване, за реклама, за стока. И често това може да коства десетки хиляди левове и тук говоря вече от личен опит. Трябва ни офис или магазин, което също, разбира се, е разход. Аз като част от мрежовата индустрия работя от вкъщи. Моя офис е ето това и не ми коства допълнително разходи. Служители. Значи традиционният бизнес се нуждае и от наемни работници, от служители, което означава също, че ти трябва разход за персонал, за осигуровки, за данъци, за администрация и така нататък. Също така, най-вероятно, може би ще ти трябват различни лицензии и различни разрешителни, които понякога са доста скъпи и трудни за получаване. Също така ти трябва добър опит в бизнеса. Необходимо е да имаш различни качества, знания и умения за управление, за маркетинг и финанси, без които всъщност рискът е още по-голям. И разбира се, пълно работно време. Твоя бизнес се налага да те погълне изцяло, особено в началото, и ти да отдаваш цялото си време, за да можеш да го реализираш успешно. И тук отново говоря от първо лице, но като в мрежовата индустрия рискът и началният капитал е минимален, най-често ти пазаруваш продукти, които така или иначе пазаруваш за лична употреба или стартираш с различни стартови пакети, което прави предприемачеството изключително достъпно до абсолютно всеки. Не се нуждае да имаш офис, да плащаш допълнително за помещения, за служители и така нататък. Не са ти необходими никакви разрешителни и лицензи, защото фирмата, с която си партнираш, се е погрижила за всичко. И разбира се, не е необходимо да имаш опит. Аз стартирах своя мрежов бизнес и станах предприемач без абсолютно никакъв опит и имах достатъчно време да се обуча добре, за да мога наистина да се възползвам от системата. Много от компаниите всъщност предлагат обучения, много от компаниите организират обучения, в които дори хора без опит могат бързо да придобият знания. И разбира се, имаш гъвкаво работно време и възможност да работиш по свой график, откъдето поискаш, колкото часа поискаш и всъщност ти имаш контрол върху своето време.
И всъщност мрежовата индустрия е стратегически път към изграждане на голям бизнес и пасивен доход. И дори хора като наемни работници, каквато съм била аз, хора без големи възможности могат да изградят системи, които да им носят много добри доходи. И всъщност много хора, търсейки финансова независимост, сменят работа след работа, преквалифицират се с цел да имат по-висок доход, но истинското решение на проблема е, че трябва да сменят потоците и да преминат от левият квадрант в десният квадрант. И както вече изяснихме, най-добрият мост за това е мрежовата индустрия, която помага на наемните работници, на собствениците на малък бизнес да станат бизнес притежатели, собственици на системи и инвеститори. И тук не случайно съм подбрала тази снимка за този слайд, защото искам да онагледя, че един доход е един риск. Както ходенето по въже без обезопасителни въжета. Да имаш един доход в днешно време е наистина опасно и рискуваш да бъдеш финансово зависим и притиснат от обстоятелствата, защото никой не е застрахован от загуба на работа, от болест или инцидент, който по някаква причина може да го изкара извън строя. Никой не е застрахован от фалит на фирмата, в която работи, или криза в бранша, в който се реализира. Никой не е застрахован от нова криза. Всички помним все още пандемията, какви изпитания донесе на всички нас. Спокойствието, разбира се, може да дойде тогава, когато имаме множество потоци на доходност. И точно за това правя тази среща, за да ви накарам да се замислите, че е време да изградите още една система, която да ви носи пасивен доход. В днешно време един доход наистина не е стратегия, това е опасност. И когато осъзнаеш всъщност това, ти си направил вече първата стъпка към промяната. Така че, приятели, нека да продължаваме напред. Global Vision Team е моя екип, който аз изграждам с голямо желание и любов. И всъщност основната мисия на нашия екип, на хората, които ми се довериха, е ние да помагаме на много други хора да постигат финансова свобода и да живеят живота по начина, по който искат. Ние даваме възможност и предлагаме един много достъпен бизнес модел, който работи за всеки, независимо дали има опит, дали има начален капитал. Просто трябва да има желание за развитие и за успех. Подкрепяме растежа, осигуряваме обучения. Организирали сме наша система, която да може да подкрепи всеки един, който има желание да се реализира, и създаваме промяна. Всъщност ние помагаме на хората да преминат от левият квадрант в десният квадрант, там където имат контрол над времето и над своите доходи. И нашата визия е да изградим общност от хора, които не само печелят пари, но живеят с цел и свобода да помагат на другите хора. И всъщност истинската промяна не беше парите, а изборът. Изборът и усещането за мир и за контрол. Разбрах, че имам избор как да живея, да градя бъдещето си, без да завися от някой друг. И това, че имам избор, всъщност промени всичко за мен. Аз знам, че този избор промени живота и на много други хора, които тръгнаха след мен. И ето как нашата общност и система ви помага да успеете. Предлагаме ви пълно обучение, дори за тези от вас, които започват от абсолютната нула. Тук ще научите повече за нашия бизнес, за нашата система, за маркетинговия план, за продуктите, с които за нашият инструмент, за компанията, с която си партнираме. Ще получите много обучения за личностно развитие и растеж. Ще получите и постоянна подкрепа. Няма да сте сами в този процес. Нашият екип ще ви
дава съвети, ще ви насърчава, ще ви помага да се справяте с трудностите. И разбира се, ние имаме изпитана система и ще ви научим как да се възползвате от нея. Ще получите личностно и професионално развитие, ще получите много нови приятели, много хубави емоции, забавления, пътувания, ще получите постижими резултати и разбира се, ние сме една изключително сплотена и силна общност. Помагаме си, споделяме идеи, защото вярваме, че заедно сме по-силни и постигаме повече и нашата мисия е да помогнем на много други хора да сбъднат мечтите си, да живеят живота по начина, по който искат. Запознах ви с Global Vision Team, нашият екип, с нашата общност и визия, която имаме, но нашият партньор, компанията, с която ние работим, е IMNET. Това е компания, която е базирана в Турция, в Бурса, но от 2 години всъщност има представителство и в България, в град Пловдив. И какво всъщност прави компания IMNET различната компания? Компанията всъщност предлага качествени и иновативни продукти, които са търсени от потребителите и всъщност решават реални проблеми. Продукти, които подобряват качеството ни на живот. Ползите са им ясни, което ги прави много лесни за представяне и предлагане от новите ни партньори. Има пълна яснота и прозрачност. IMNET е изключително честна и открита компания и всички условия за плащане, за партньорство са напълно ясни и достъпни за всички. Няма скрити такси, няма комисионни допълнителни. Можем да работим абсолютно спокойно и вярвам, че всеки един от вас, който се присъедини към компанията и стане част от нашия екип, ще се увери от първо лице. Разбира се, това е една глобална възможност, която тепърва навлиза в Европа. Компанията е млада турска компания, която има наистина амбициозни цели да стане най-успешната турска компания в света. Разбира се, всеки един партньор получава помощ и подкрепа и тук с нас никога не сте сами. Имаме изключително успешни лидери в Турция, които ни подкрепят в нашия път към успеха. И разбира се, нещо изключително важно, нашият бизнес се унаследява, IMNET ни дава тази наистина изключителна възможност. Всичко, което постигнем тук, всичко, което успеем да съградим, някой ден нашите деца могат да се възползват от него и всъщност системата, която създаваме за пасивен доход, може да носи доходност и на нашите деца. И какво всъщност правим ние в едно изречение? Свързваме производителят, компания IMNET, с крайният потребител, нашите клиенти и партньори. Искам много набързо да поговорим за една особено актуална тема. Търговията се променя изключително бързо и ние сме част от тази нова ера. Ако си спомняте, през 2009-2010 нещата изглеждаха по съвсем друг начин. Тогава едва 18% от потребителите пазаруваха онлайн. По-голямата част от хората предпочитаха да пазаруват от физически обекти, от молове и така нататък. Докато сега, с напредването на технологиите, онлайн пазаруването е в съвсем други размери. За 2026 година 75% от хората пазаруват онлайн. Хранителни продукти, грижа за кожата, парфюми, козметика, хранителни добавки, автомобилни части, ако щете, дрехи, обувки, абсолютно всичко ние можем да пазаруваме онлайн. И всъщност, ставайки част от компанията, ние ставаме собственици на наш собствен бизнес, като получаваме и наш собствен онлайн магазин. Разбира се, можем да се възползваме от много отстъпки, от промоции и всъщност да пазаруваме продукти, които ние така или иначе пазаруваме, така или иначе харчиме пари за тях от нашия собствен бизнес. И освен, че спестяваме пари, ние изграждаме системи, които да ни носят
пасивен доход. И как всъщност работи нашият модел? Като за начало трябва да се присъедините и да станете част от компанията, част от Global Vision Team. Регистрирайте се, за да може да получите абсолютно безплатен достъп до всички наши обучения, до затворени групи, в които споделяме опит, много полезни знания и информация. Също така ще може да разберете как точно работи нашият бизнес модел, как работят нашите продукти, какви ползи имат. Всичко това ние сме подготвили за вас и може да го разберете напълно безплатно. Може да се възползвате от нашата система за обучение, имаме предвидени графици и всъщност това е началото за вашият добър старт в този бизнес, да бъдете достатъчно подготвени. Другият много важен момент е да започнете да ползвате продуктите. Нашите партньори ще ви помогнат вие да изберете най-подходящите продукти за вас, които вие така или иначе пазарувате, те така или иначе са консумативи, вашето семейство и вие ги използвате. Започнете да ги използвате, започнете да усещате техните ползи, за да може след това много по-лесно да споделяте за тях с своите потенциални партньори и разбира се клиенти. И разбира се ще започнете да печелите и своите първи доходи. С нарастването на екипа и продажбите всъщност се увеличават вашите доходи, вашия пасивен доход. Печелите пари както от препродажба на продукти, които получавате с отстъпка. Може да имате партньорства и с физически търговски обекти, с юридически лица. Но всичко това вие ще получите като информация, като знания, като опит от нашите партньори. Този модел наистина може да ви осигури един много добър пасивен доход и да ви даде една финансова свобода. Този бизнес модел може да бъде вашият план Б. Този модел може да бъде вашата сигурност. Моделът на IMNET не е прост, но е много ефективен. Моделът на IMNET е изключително прост, но е и много ефективен и всъщност всеки един амбициозен човек може да успее, стига да следва тези прости и ефективни стъпки. И разбира се, следващата стъпка е да изградите екип. Големият доход, големите пари, голямата реализация идва тогава, когато помагаме на много други хора да печелят, да се реализират и да създават свои собствени системи за пасивен доход. Но това ще стане с времето, когато придобиете достатъчно качества, знания и умения, за да може да мащабирате вашия бизнес, да мултиплицирате вашите усилия и всъщност той да нараства. Тук е общо валидно правилото за снежната топка. Веднъж стартирайки вашата система, веднъж стартирайки вашият бизнес, вие не може да го спрете. Ще дойде момент, в който всеки ден се присъединяват хора, всеки ден имате нови партньори и разбира се, всеки ден получавате комисионна. Дори когато сте на почивка, дори когато спите, дори когато въобще не се занимавате активно с този бизнес, доходността ви влиза в банковата сметка. Това е накратко за нашия бизнес модел. Изключително прост, но същевременно много ефективен. И каква всъщност е логиката на нашия бизнес? Хората винаги ще пазаруват продукти. Ние винаги ще пазаруваме продукти. Както вече ви обясних, онлайн потреблението има експоненциален растеж. Вие получавате онлайн магазин, който може да бъде достъпен от цяла Европа, България, от Турция и хората винаги ще пазаруват консумативи, продукти, от които имат нужда, продукти, които използват в тяхното ежедневие. И ние просто насочваме тяхното потребление вместо да пазаруват от супермаркета, от другерията, от аптеката. Те пазаруват от свой собствен магазин с отстъпка, с възможност за различни промоции, с възможност да изградят система за пасивен доход, с възможност да печелят от техните разходи и техният разход всъщност да го превърнат в приход. И
Както всички знаем, личната препоръка всъщност е най-силната реклама и хората винаги се доверяват на приятели, на познати, които са доволни от различни стоки и услуги. Доволните клиенти винаги се връщат и така ни осигуряват един стабилен и нарастващ пасивен доход. И разбира се, доволните клиенти винаги ще споделят на своето обкръжение, на своите приятели за тази невероятна възможност. И така се получава вашата мрежа, която работи непрекъснато. И това води до един експанзиален растеж и по този начин нашия доход се умножава. Може би следващия въпрос, който вълнува всеки един от вас е как може да се присъедините, как може да стартирате. Компанията дава изключително достъпни условия за старт и буквално с джобните си пари днес за кафе вие може да стартирате ваш собствен, личен, пасивен бизнес, който да ви носи доходност напред във времето. Тази възможност не е за изпускане, приятели, защото компанията тепърва влиза в нашата страна, влиза в Европа и от тук нататък ще се развива и ще расте с невероятни темпове. Може да видите на вашите екрани различните пакети, с които може да стартирате. Всъщност вие избирате продукти, които така или иначе пазарувате, само че тук ще ги пазарувате с отстъпка, ще може да се възползвате от промоции, да получавате различни бонуси и доходност, разбира се, когато изграждате своята мрежа. Но нека оставя тази задача на моите колеги, на моите приятели от екипа, които са ви поканили на тази среща. Те ще се свържат с вас и ще ви обяснят много подробно как може да станете част от компанията, как може да се регистрирате. Ще изберете заедно продукти и те ще ви помогнат вие да използвате потенциала на този бизнес и да се възползвате от системата. И разбира се, много накратко, тук искам да спомена и за кариерните нива, защото хората, които изграждат мрежа, хората, които изграждат екип, всъщност могат наистина да бъдат успешни и финансово независими. И разбира се, когато постигаме развитие на нашите хора, помагаме им те да се изкачват в кариерните нива, това означава, че и ние се развиваме и нашия доход също нараства. И тук много набързо искам да мина през всички кариерни нива, за да ви ориентирам всъщност какъв доход може да получавате, когато работите активно. И нека всеки един от вас да определи каква сума би му била достатъчна. Дали едни 200 евро, примерно, биха ви подкрепили семейният бюджет и те ще са напълно достатъчни, примерно да си изплащате ипотеката. Тогава кариерно ниво нефрит ви е напълно достатъчно, защото ще може да получавате около 200 евро пасивен доход. Ако пък обаче имате по-големи цели, между 200 и 500 евро, които примерно месечно може да заделяте за една по-екзотична почивка или за образованието на вашите деца, кариерата Перла всъщност може да ви носи един много добър пасивен доход в рамките на 200-500 евро месечно. И разбира се, кариерата Сапфир, тя вече е една от сериозните кариерни нива и вече тук и доходността е доста по-сериозна. Една средностатистическа заплата спокойно може да изкарвате като кариера Сапфир. Между 500 и 1500 евро е напълно възможно и много хора от нашия екип вече имат такива доходи. Разбира се, тук вече може да някои хора напускат своята основна работа и започват да се занимават само и основно с този тип бизнес, когато достигнат до това кариерно ниво. Но, разбира се, всеки според личните си нужди и предпочитания. Следващото кариерно ниво, на което съм и аз, това е кариерното ниво Рубин. Тук доходността е между 1500 и 5000 евро. Следващата кариера е Изумруд. Нашият лидер Касим Сахлимов, който е лидерът ни за България и Европа, е на това ниво и всъщност неговата доходност е между 5 и 10 000 евро. И Диамантът всъщност
това е едно изключително престижно кариерно ниво и ние сме изключително щастливи, че можем да работим с нашите диамантени лидери Ендер и Бурджу Алтантаж. За нас е огромна чест и привилегия. Те са хора, които влагат цялото си знание и опит, за да ни научат и нас как правилно да използваме този бизнес модел и разбира се, тяхната доходност е доста по-висока, между 10 и 50 хиляди евро месечно. И да, това са едни изключително успешно реализирани хора от тази индустрия, хора, които печелят изключително добър пасивен доход, хора, които вече са премирнали от десния квадрант горе в долу, хора, които са инвеститори и всъщност тяхната цел е да помагат на много други хора като мен, като вас, да постигнат своята финансова независимост и свобода. И сега имаш два пътя пред теб. Единият е там да останеш където си в момента, на същата работа, в същата рутина, едни същи задачи, стрес, напрежение, застой, или да вземеш решението за промяна, решение, което може да ти донесе по-добър доход, повече време за семейството, общуване с нови и различни хора, може да ти донесе финансова свобода и спокойствие за теб. Решение, което може да определи твоя план Б, твоя вариант за спешни нужди, да имаш един пасивен доход, който да ти носи доходност дори когато си на почивка, дори когато не работиш активно, да получаваш доходност дори когато спиш. И кой сценарий избираш за твоето бъдеще? Важно е дали наистина искаш промяна и дали си готов да вложиш време и усилия за това. Желанието всъщност е това, което ще те движи напред и знам, че дълбоко вътре в себе си знаеш, че сегашното ти положение не е твоя максимум. Можеш много повече, можеш да постигаш много по-големи неща, можеш да живееш много по-смислено, така че не се задоволявай с по-малкото. Истинският въпрос е дали ще избереш познатото, рутината, ограничаването или ще се предизвикаш, ще излезеш от зоната си на комфорт и ще постигнеш наистина успехи и финансова свобода. Заплатата те храни и ти дава сигурност, но системата те прави истински свободен и ти дава време за нещата, които наистина харесваш. И истинският успех е повече от оцеляване. Докато заплатата осигурява основните ни нужди, тя често ни обрича на борба за покриване на разходи. Свободата да живееш пълноценно идва тогава, когато не зависиш от активен доход, а имаш време и енергия за нещата, които наистина харесваш и обичаш. Много хора всъщност отлагат важните решения и очакват някаква криза да дойде, за да ги събуди. Тази пасивна позиция всъщност ни лишава от контрол. Затова моят съвет към вас е да поемете контрол над вашето бъдеще. Както една стара поговорка казва, най-доброто време да засадиш дърво беше преди 20 години, но второто по-добро време е днес. Не е нужно да съжаляваме за пропуснатите шансове. Вместо това трябва да използваме днешния ден, за да засадим семената на нашият бъдещ успех. Кои са всъщност трите основни стъпки към успеха? На първо място, разбира се, това е осъзнатото решение за промяна. След това, разбира се, трябва да дойде действието и, разбира се, да бъдем постоянни. Но всичко започва с първата крачка, с решението и всъщност това е искрата, която ни води напред. И разбира се, след решението трябва да започнем да действаме, за да можем да постигнем всички наши цели и да се чувстваме удовлетворени от това, което ни се случва.
И тук искам да ви споделя нещо изключително важно. Финансовата свобода е процес. За едни от нас може да отнеме 1 година, 2 години, 3 години, 5 години. Всеки има своето темпо, разбира се, всеки има своя път. Но аз съм сигурна, че всеки един, който вземе решение, който действа и е постоянен и не се отказва, той ще има резултати, той ще постигне целите си и ще бъде наистина удовлетворен. Тук съм направила една пътна карта, просто за да нагледя процеса, който предстои за вас. През първите 3 месеца повечето от нашите нови партньори всъщност те се обучават, започват да разбират повече за нашата система, за нашите продукти, започват да добиват увереност, да се справят с техните страхове и съмнения. И повечето от тях през тези 3 месеца всъщност регистрират своите първи партньори, също така осъществяват техните първи продажби и реално получават техните първи доходи. Между четвъртия и шестия месец всъщност тогава се разгръщат техните лидерски качества. Имаме много наши обучения на тази тема за лидерство, за успех, за насърчение, как да се справяме с трудностите, с ограничаващите ни вярвания. През четвъртият до шестия месец екипът се разширява, лидерските качества се шлифоват и се придобиват наистина много нови умения. Също така доходността нараства, хората започват да придобиват и вяра в системата. Между 7-ият и 12-я месец тогава се очаква автоматизация и ускоряване на бизнеса и един по-интензивен растеж. Вече има моменти, в които системата сама започва да работи. Може да видите как тя започва да се мултиплицира. В екипа ви се присъединяват нови и нови хора, които дори вече не познавате. Разбира се, респективно на това и доходите ви нарастват и разбира се, след 12-я месец може, ако работите активно, ако работите интензивно, наистина влагате всичко от себе си, да постигнете една наистина много добра заплата, един много добър пасивен доход, който да ви кара да се чувствате сигурни и спокойни. Но както вече споделих, всеки има свой собствен път. Едни от нас го постигат по-рано, други от нас го постигат на някакъв по-късен етап, но това е процес и аз много често казвам на моите приятели и партньори от екипа: наслаждавайте се на процеса, потопете се в процеса, усетете го. Вярвам, че всеки един от нас, който е попаднал на тази възможност, който е станал част от екипа, който е определил своите цели, който има мечти, аз съм сигурна, че ще успее да ги реализира, независимо колко време може да отнеме това. И разбира се, аз знам, че когато споделяме за нашата невероятна бизнес възможност, много хора се крият за техните оправдания. Много често чувам: о, не, това не е за мен, това не мога да го правя аз, но истината е, че зад всеки този отговор се крие нещо различно. Всъщност всяка една трудност е възможност да учим и да се развиваме и нашата общност и обучение ще ти помогнат да станеш много по-уверен, да изградиш вяра в себе си, да разшириш своите знания и умения и всъщност ние ще те научим как да правиш този бизнес. Много хора също така стоят зад оправданията, че нямат време. Приятели, всички ние нямаме време. Времето в днешни дни е най-ценният ресурс. По-скоро, като ви отговорят, че нямат време хората, всъщност отговорът е: нямам време точно сега. Нашата система е изключително гъвкава и позволява всеки един да работи тогава, когато има възможност. Много хора от екипа работят
сутрин, преди да отидат на основната си работа или вечер, след като се върнат от основната си работа. Нашите обучения обикновено са вечер, когато хората са се прибрали вкъщи и това дава възможност вие да учите, да се надграждате тогава, когато имате времеви прозорец. И разбира се, вместо да изгледате един сериал или да скролвате безцелно в телефона, това време може да го вложите в изграждането на ваш собствен бизнес. В днешно време времето е пари, затова вие не пропилявайте най-ценният си ресурс в дейности, неща, които не ви носят доходност или ползи за вас, за вашето семейство, за вашето здраве. Друго оправдание, което много често срещаме, че не познавам хора. Да, много хора не познаваме много хора, но всъщност ти стартираш с твоя най-близък кръг. И благодарение на системата, след това започваме да работим с хората, които вече са ни се доверили, с техния кръг от хора. И много лидери сред нас са изключително успешни, без да имат някакъв голям кръг от хора. И разбира се, ключовото оправдание: аз не мога да продавам. Приятели, на никой не му се налага да продава. Ние споделяме информация, споделяме възможност и никой от нас не е настроен на агресивна продажба. Ние обучаваме хората да консултират, да споделят ползите от нашите продукти, от нашата система. И всъщност фокусът ни е върху изграждане на отношения. И какво всъщност ще получите, когато станете част от екипа? Ще бъдете част от нашите обучения, ще имате пълен достъп, безплатен при това, до нашите Viber групи, до нашите онлайн обучения, до нашите събития на живо също така. Ще имате личен ментор, личен наставник, ще има хора, които ви подкрепят в целия процес, за да може да се адаптирате, да постигнете вашите цели, да се обучите правилно. Разбира се, ще имате достъп до рекламни материали, които сме подготвили за вас. Ще имате достъп до нашата глобална общност. Ще може да работите и с нашите лидери, които, както вече ви споделих, са изключително успешни. И ще имате една постоянна подкрепа, както от вашите лидери, както от вашите ментори, така и от нашия целия екип. Ние сме се постарали да създадем наистина една много стойностна среда, в която всеки един може да разгърне своя потенциал. И сега искам така много набързо да премина през някои от нашите изключително успешни лидери, които са част от Global Vision Team, и набързо да ви разкажа техните истории, да дам техните истории като пример за успех. Софи Стоянова е моя приятелка и изключително много да я ценя и уважавам. Тя е всеотдайна майка на 3 деца, предприемач и всъщност изгражда бизнесът си, докато отглежда нейните дечица и е до тях в най-важният период от живота им, докато те растат. Софи изгражда своя бизнес от 3 години, има пасивен доход над 600 евро месечно и отделя около 20 часа седмично за своя бизнес и за своя екип. Живка Скерлева е един изключително слънчев и лъчезарен човек, всеотдаен лидер в Global Vision Team. Това е допълнителен доход, тя е служител в частна фирма и е човек с голяма визия за мащабен бизнес. Целта е финансова независимост и да дойде момента, в който да напусне основната си работа като наемен служител. Живка има също много голям екип, пасивен месечен доход приблизително и над 6000 евро и влага нейното време около 20 часа седмично, като тя съвместява основната й работа с това като допълнителен доход. Била съм свидетел Живка как провежда срещи докато шофира на работа, чува се с екипа, определя задачи. Вечер след работа също отделя време за своя бизнес и всъщност човек има ли желание, има и начин.
Нашият лидер Лили Петрова по образование е учител, но благодарение на Global Vision Team има един много добър пасивен доход от нашата система, приблизително 800 евро, което понякога се доближава или надвишава нейната основна заплата. Разбира се, Лили влага между 5-10 часа на седмица в изграждането на своя бизнес и тя може да съвмести и основната си професия с този тип бизнес. Кирил Тодоров е един изключителен пример за нас. Той също стартира в Global Vision Team като допълнителен доход и успя само за 8 месеца да подгаси своя дълг от над 11 000 лева и да реализира 8 000 лева чиста печалба. Киро създаде своя собствена система за обучение и за реализация и той има около 1000 евро месечно активен и пасивен доход от своята мрежа. Кирил влага около 20 часа работа седмично, като съвместява неговата основна дейност с това като допълнителен доход. Разбира се, това съм аз, Донка Димитрова. Започнах преди 3 години. Имам екип от над 2000 души в България, в Турция и в Европа. Към момента средномесечната ми доходност е около 2000 евро пасивен доход. Влагам около 30 часа седмично и всъщност мога да споделя, че аз тук се чувствам наистина спокойна, реализирана и за мен този бизнес ми дава истинска свобода. Мога да работя тогава, когато сама си определя графикът, като приоритет, разбира се, е грижата за децата ми, както вече ви споделих, имам 2 дъщери. И основно така структурирам графикът си, че да работя, когато те са на училище и да бъда пълноценен родител, когато те са си вкъщи. Нашият лидер Касим Сахлимов, както вече ви споделих, той е изумруден лидер, има екип от над 6000 души в екипа и неговия пасивен доход средномесечно е над 4000 евро, като Касим отделя около 10 на часа седмично за изграждането на неговият пасивен доход. Всичко започва от теб, от твоите решения, от твоите действия, така че поеми контрол над твоя живот. Най-доброто време да започнеш беше преди година, второто най-добро време е сега. Започнете своето пътешествие към успех и промяна още днес. Може да се свържете с човека, който ви е поканил на тази презентация или да посетите нашия сайт. Така че всичко е във ваши ръце. Пожелавам ви успехи, много реализирани мечти и истинска финансова независимост. Благодаря ви за вниманието. Аз бях Дони и се надявам тази среща да ви е била наистина полезна.